теб те нямам вече, бе. Може би е било грешка, нали? Знам, че е така, защото ти си тръгна от мен завинаги. Но някой ден ще го осъзнаеш ти и ще си кажеш: това момче обичаше ме, но какво направих аз с него? Той си тръгна вече завинаги от мене. Така ще си кажеш, но запомни едно, другия. Обича ли те, кажи ми го. Обича ли те, като аз обичах те? Целува ли те, както аз целувах ли те? Аз те целувах, но той обича ли те така, както аз те обичам? Не знаеш, нали? Защото той не е мене. Той е повече и повече различен от мене. Разбери го, аз съм по-различен от него. Аз обичам те, но ти обичаш него. Избра него вместо мене и измами ме за всичко, нали? Обеща, че ще живееш с мене ти, но какво стана накрая? Ти разби сърцето ми и мене ме боли. Разбери, така обичаш ли, както аз обичам теб? Разбери, че те обичам, бе. Ти остави ме заради този буклук и тръгна след него. Не знам как ще те обича той. Не знам дори и за миг. Разбери, някой ден той ако те нарани, никога няма да ти прости. Разбери ти. Ти си тръгна завинаги от мене. Дано Господ да те накаже. Ти избра другия пред очите ми и сега нарани моите мечти. Ти нарани мечтите ми, ти разби сърцето ми. Нашилят до пречета. Разбери, любов не се купува с пари. Аз заради теб дадох душата си. Ти измами ме, нали така? Ти избра другия. Дано той да те остави, както ти остави мен и нарани моите мечти. И сърцето ми разби. Затова ли ме обичаш, както лъжа?